Какво е по-вълнуващо от това да проектираш един от най-мощните, високотехнологични и съблазнителни автомобили в света? Краш тест, разбира се. Обичам тази работа. Всъщност, тестваме така по 60 автомобила при разработването на нов модел. Защото в тази игра безопасността е важна. Една от най-добрите ми творби. Надявам се да не ти се налага да го проверяваш.